имаме 3 въпроса на SiteGround, които сме формулирали за нашите гости. Първият е свързан с твоите любими места в интернет. SiteGround е българска продуктова компания, която е дом на почти 3% от сайтовете в интернет в световен мащаб. Кои са твоите любими интернет пространства? Ще прозвучи абсурдно, ако кажа Български фонд, сайта на Български фонд. Ама той ти е в момента. Аз съм постоянно. Окей, моля, прочетете го, има много полезни ресурси. Блога е страшно интересен, новини текат постоянно, текат много покани за конкретни неща, конкретни конкурси, които подкрепят жени. Така че наистина е добре да насочим нашите зрители. Да, информация за да го направим. Какво правят организациите, които подкрепяме също така. И то в цялата страна. Слагаме линк към вашия сайт, да. А също така той беше много кратък, с 4 букви, нали? За съжаление, сайта е ужасно дълъг, но нека решихме да не го променяме. Ще го изпратим в линка. Линка е следния: bgfundforwomen.org bgfundforwomen.org или Български фонд за жените.org. Отивайте там и вижте с какво можете да се вдъхновите или пък с какво можете да подкрепите дейността или пък Български фонд за жените да подкрепи вашата дейност. Вторият ни въпрос е свързан с изкуствен интелект. Искаш ли ти да го зададеш? Да, аз си признах, че това е нещо, което ужасно много ме стряска развитията на ниво ChatGPT. И това е много голяма дискусия в средите на психологията. Какво ще ни остане, кое ще ни вземе. Кажи ми за теб, кои са твоите незаменими човешки качества, които изкуственият интелект не може да замени? Ами, емпатията и усета за решаване на проблеми. Наистина, аз експериментирах с ChatGPT. Имам много близка приятелка, футуроложка, между другото, която се занимава с изкуствения интелект, така че имам привилегията, нали, да научавам в аванс също някои неща. Със сигурност е голямо предизвикателство за хората, но етическата рамка, нали, емпатията, отношението към хората, това умение за проблем солвинг, което обаче е отвъд, нали, начертаването на стандартните пътища, няма как да бъде... И слава Успокоявам се. И слава Богу. С всяко следващо задаване на този въпрос съм все по-спокойна. И способността, нали, напоследък, в което е постоянно изобличаван, поне ChatGPT 3, ще видим какво се случва, нали, с 4, е, че той лъже с такава увереност, че именно уверения начин, по който лъже, според мен ще му изиграе лоша шега до степен, в която хората няма да му се доверяват толкова. Така че неговото имплементиране и, нали, заменянето на хора с изкуствения интелект ми струва, че се случи доста по-бавно. Гледай чисто човешка черта как си е присвоил този изкуствен интелект. И той просто е принуден нещо да каже и решава да акумулира абсолютно несвързана и нелогична информация, но тя звучи така убедително. Нашия подкаст е свързан с нас и това как непрестанно се променяме и как ставаме нови хора. Какви са тези качества на новия човек за нашето бъдеще, за утрешния ден? Кои са тези качества, които е добре да възпитаваме и съхраним в себе си? Отворен към света по детския, любопитен и чистосърдечен начин. Преодоляване на всичките тези вредни националистически, нали, шовинистки и прочие нагласи, защото единствената цел и резултат, която имат, е просто да ни разделят на ние и другите, на по-добрите нас и другите, които не стават. Смисъла и на живота и бъдещето на света е сътрудничеството. Ние сме един свързан организъм, в който формално сложените граници изключително лесно се менят и нямат никакво, освен символно значение.